Здравейте, пичове! Аз се казвам Нуб, знаете го много добре от името ми, което е написано отдолу. И мисля да ви покажа тази програма, Scratch, която ме кефи, защото създаваш игри. Ето. Тук съм направил една. Тая гледах от интернет, Pac-Man, не знам дали някой е чувал. И общо взето е готина програмка. Малко обаче лагва. Понякога да не винаги. Като, например, сега. Готово. Така, само си скрих програмата, да записва. Искам да ви кажа, че съм нов. Мисля да пускам повече видеота. И също така мисля във всеки клип да казвам по нещо. Примерно аз обичам футбола. Ето така, свършихме тази игра. И да задавам въпроси. Пишете в коментарите, ако ви харесва. Ако не пишете, не може да не пишете. Това е Жокера. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel like a monster. I feel like a monster. Bad. Woo! Bad to the bone. Примерно може да направим и ето какво става. И трябва да мъртва. Да. Трябва да Аре бе, давай. Нещо не става, съжалявам. Но хванахте идеята. За начинащи даже има и сайт. Ако не ви кефи, съжалявам. Мисля, че това беше видеото ми. Знам, много кратко, 2-3 минутки. Ама сега, първо видео не знам. То няма и какво да му харесвате, де. Така че ако щете го харесвайте. Второто ще бъде много по-дълго. Мислиме да играем 1.6. Може и да има гост във видеото. Не съм много сигурен. Зависи кога ще го правя. И това беше от мене. Sorry, mama, I never meant to hurt you.